Сега ще ме намразят абсолютно всички фенове на вселенските закони, манифестирането и въобще привържениците на това течение. Аз също обичам да казвам Вселената, също обичам да вярвам в това, че Вселената ще ми изпрати това, което искам, което заслужавам. Същевременно обаче при мен се прокарва едно тънко гъще на психологията, което ми обяснява какво стои зад всичко това. Та ми се иска да ви споделя какво каза психологията зад това. Вселената ми даде знак. Представете си, че искате да напуснете работа и изведнъж случайно чувате в метрото как някой си казва: "О, толкова е приятно да си работиш от плажа и въобще да не ходиш в офиса." Друг казва: "Знаеш ли, че моята приятелка стана инфлуенсърка и всъщност печели не лоши пари." След това приятелката ти се обажда и казва: "Аз напуснах корпоративния свят, ставам фриланс." Така. И тази твоя мисъл, че трябва да напуснеш работа, започваш да я интерпретираш от Вселената така, сякаш ето, Вселената ми дава знаци, че аз трябва да напусна, това не е моето място, така. И в един момент с тази нова информация ти започваш да си потвърждаваш това, което реално искаш. И сега, психологически как се обяснява това? Когато някаква тема ни стане актуална, ние започваме да фокусираме нашето внимание в определени моменти от ежедневието ни, които преди това са били шум. Тоест нашето внимание става много селективно. След това имаме едно потвърждение, едно предубеждение да си потвърдим това, което искаме да направим. И всъщност ползите от това да мислим по този начин са следните. Когато търсим знаци от Вселената, всъщност ние търсим това наистина да направим това, което искаме. Тревожността около вземането на самото решение намалява и се чувстваме много позитивно, защото знаем, че изобилната Вселена ни подкрепя. Което е много полезно и това е супер, защото ни кара да се чувстваме по-спокойни, по-спонтанни, по-позитивни. Само че има риск, когато мислиме през цялото време по този начин. Първият риск е, че понякога можем да пренебрегнем фактически обстоятелства, като например ако съм решила да инвестирам в някаква криптовалута, обаче тя е рискова и чуя оня, инвестирал е, някакви реклами ми се появяват, чувам някакви неща от типа аз спечелих супер много пари от това нещо. И изведнъж, ако го интерпретираме така, сякаш това е знак от Вселената да направим тази рискова инвестиция, ние можем да се вкараме в едно много излишно приключение, защото сме изгубили нашата критичност, не сме погледнали обективно как стоят нещата и всъщност бягаме от отговорност. Ако нещата не се случват в наша полза, това е другия психологически механизъм, ще започнем да обвиняваме Вселената, другите външни обстоятелства, за да си съхраним нашата самооценка и нашия позитивен образ и няма да поемем отговорност за това, което се случва. Така че това е недостатъка да мислим за това как всъщност Вселената винаги ни дава знаци. Понякога можем да избягаме от тази отговорност, когато е нужна, а именно да вземем решение според фактическата действителност. Така че това беше моето включване относно знаците на Вселената. Използвайте тази позитивна нагласа и усещане за подкрепа от Вселената, но бъдете критични и гледайте фактите във вашето ежедневие. Чао!